Здравейте хора, аз съм Кол, това е Джей. Истинския ми YouTube канал е Дяк Метал. Посетете го, абонирайте се, харесайте видеята и коментирайте. Добре. Чакайте да ви покажа и другия. А това е Кай. Сега ще снимаме клипче как пускаме балон с вода и въздух от 8-я етаж. Да, яката вече ми се занимаваш. Да, нека го деше да се сменя яката. Еми хора, вижте тая хубава кола, вижте отчервената кола. Кажи оная гасеница. Добре, само да... Сега ще видите една гасеница, дето се излява с пътя. Само ако е там. Ще видите една гасеница, дето се излява с пътя. Вижте, гасеница, която се излява с пътя. Тя е полузомби. Знаете ли? Беше мъртва, обаче се съживи. Еми хора, виждате код, виждате, сега ще видите най-удивителното клипче на света. Бай! И сега кой искаш да кажеш, Джей, кой искаш да кажеш? Искам да сменя яката. А не, такава Не хора. Вижте колата на Джей, много е хубава. не е само тя. Има по-хубава. Не гледайте, тя е за риба. Колата ми е за риба. Колата за риба. Та-та-та-та-та. Хайде да отидем да видим. Тихо коментар, че казват много грозна кола. А тази е на Кол. Да бе, тя не е моя бе. Това е на Кол. Ето она джипка е моя. Да бе, скъпта бе. Да бе, тя е черна. Моята втората. Да бе. Пък другата моята е оная. Много грозна. О, това е... Мънчето. Да, мънчето. Ой, тази е моята това. Абе, ти имаш само да и ти е на Кай. Ай сега. Ти е на Кай. И тая е на Кай. Ей, тая жълтата. Готината. На Кай. Тази е моята. А, да бе. Не, бе, аз вече моите колеса. Ей, та са моите. Приклипа, бе. Що да спря клипа? Знам, че си тежи. Почеш, това е рап. Аз, един мой приятели, само я подкрепя. Вижте всички момичета. Много са малко. Вижте. Не мога повече удържа. Ето, 3 минути вече. Чакай. Това е. Супер балона. Здрасти. Да. Да, обаче този път е с вода и въздух. И ще се засиля. Да, и ще се засиля. На 8? Так, да, на 8. Давай. Още ги няма. Хайде, хора. Кай, Джи, много се забавих. Да ти фърля този буклук. Колко е двойствено. Каче кой знае, че шла майка ми. И що байса? Вика ми, де да знам. Отваря вратата. Отваря вратата, да. Не мога повече да я чакам. Тръгна ли? Не, викаш тръгни вече, тротометки тук е къде ще. Какво? И пак. Здрасте. Кой? Пръсна балона. И хора, вижте какво се по-гости. Да. Гледайте, тук има една малка локвичка. Сега чакаме нашите герои. Не пуснаха балона. Да. Вижте част от балона. Вижте част от балона. Мисля, че пак да ми
Не, то няма друг балон, който да пуснат. Вижте нашето мазе, вижте нашите стълби, вижте нашия асансьор. Ама стълбите са по-красиви, ама каре. Просто добре на колко скамейката. Още го няма. Ох, вижте нашите стълби. По-бързо! Просто по-бързо. Сега идват. Еге, Кай! Са нещо така Джей. Ето го Джей, айде.